И ето Станимир каца. Горе е Рости, доктора. Няма вятър! С двете ръце. Бавно, бавно. Дърпай, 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 по вят. Къде е вятъра, бе? Каза, че няма вятър, ама ти малко оттам дойде сега. Малко дойде оттам. И що не го обра като кацаш? Той не застанеш да покажеш да е вятъра. Аз виках, че няма вятър. Горе като излита, откъде излитя? Така трябва да си свалиш долу управленията. Браво, бе, Жоре!